Здравейте отново, аз съм Преслав Стоянов и днес аз вече съм свой канал и днес ще ви покажа как ще оплаша моята котка. Ей тук. Къде е тази проста котка, бе? Можете, например, да скриете. О, не, ето е там, ето е там. Ето е там, къде спиш? О, не, събуди се малко му. Чери. Мари. Или, например, можете да затворите телевизора. Така, ето е моята стая. Това ми е компа. Това ми е компа. Компа. Това ми е бюрото. Това ми е направо цялото легло. Там кучета играят. Детската градина. Ето там. Блока на моя приятел там. Тъпите птици ей там. И мен. Ето тук. И това беше, дами и господа, довиждане.